Чувствате ли се подценени или контролирани на работното място? Време е да разкрием манипулативните игри, които се разиграват зад кулисите. Започваме с пасивно-агресивното поведение. Колега, който винаги изглежда съгласен, но след това саботира вашите усилия по скрит начин. Обърнете внимание на мълчаливите знаци и скритите удари. След това идва техниката на микроменеджмент, когато вашият шеф или колега следи всяка ваша стъпка, като ви кара да се чувствате неспособни и несигурни. Забележете как контролират всеки детайл и ви отнемат самостоятелността. Не пропускайте и играта на фаворитизъм, когато се създава разделение и конкуренция между служителите, като се дава предимство на едни за сметка на други. Това подкопава екипната работа и създава враждебна атмосфера. Също така, обърнете внимание на дезинформацията, когато информацията се изкривява или задържа, за да ви държат в неведение и зависимост. Често се използват клюки и полуистини, за да се манипулират възприятията ви. И накрая, техниката на изолация, когато ви отделят от останалите колеги, като ви възлагат задачи, които ви изолират физически или емоционално. Чувствате се сами и уязвими, което улеснява манипулацията. Тези тактики могат да превърнат работната среда в поле за манипулативни игри. Разпознайте ги и се научете как да реагирате ефективно. Този текст ангажира зрителите с конкретни примери за манипулативни техники в работната среда, което го прави интригуващ и полезен за всеки, който се сблъсква с подобни ситуации.